Something on bra. Yes. И здравейте отново всички потребители на YouTube. Това е новия епизод на Minecraft Singleplayer оцеляването. Това мисля, че не съм го показал. Последният епизод беше в селото, мисля. И прехвърлих си... Бяха 5 цели на... Аз успях да прехвърля само 3. Другите двама умряха по пътя. И оставих ги в едно такова... Не знам точно какво, като камера. И те се размножиха. След това се спалнаха айрон големи, станаха много силенти. Затова направих още едно такова като камера. Тук има също още селени. И отвънка има поне още 50 селени. Мисля, че това доста ще ми помогне. И оказах се от една страна прав, от друга не. Доста смарагди спечелих. Доста изгубих. Доста от златото ми свърши. Също така доста и от желязото. От въглищата около 3 стака съм разменил с тия селени. Тук имам една брадва. За 3 смарагда и 3 диаманта една брадва. Горе-долу съм доволен. И това мисля, че не съм го показал. Това е така наречената Hobbit къща. Която се получава доста добре. Тук има тераска, втори етаж, целият е в стъкло. И тук е вход. Значи тук е туалетна. Не се сетих как по друг начин да го направя. Исках да имам мивки, но нямаше място. Това е най- малката стаичка така. Прозорците са кафяви. Защото и всичко е кафяло от дърво. Тук е масата. И това беше моята идея за нещо по-различно и се получи доста интересно. Използвал съм Dark Oak Wood. Това дърво го забравих как се казваше. Oak Wood. Значи това е спалнята. Те се получи също доста добре. Дали не разпил. Значи, това са масички, това не знам точно какво е, но ми хареса как стана. Значи, тук са лампите, като, опа, като дърпнете и тази ръчка, и след това и тази, те изгасят. Аз постоянно си ги държа включени. Това е от old school диваните, много макефи. С Dark Oak Wood. Това е новото цвете. Лук. Това са масички. И това е моята идея за нещо по-различно. 4 крафтинг тейбъла изглеждат като един, но по по-различен начин. Това е доста добре. Долу е пекарната. Някой знае какво, но остава да спечиш нещата. Значи това е лампата. Има 4 такива. Те първо бяха отгоре с един рестон торчове. Но дойде един на прави втори етаж и затова сега са отдолу ръчките. Тук това тия бутончета не гледайте. Не вършат никаква работа. Постоянно си стоят включени лампите. Са някакви много интересни станали. По-различна текстура се едно имат. Това не знам по е. Общо става такава по-различна просто. Тук
Това също са така направени стъклата. Тук имаш още една идея за диван. Пак от старите. Когато стълбите още не можеха да се събират. Ето, де факто можеш да стоиш тук. Ма не можеш да излезеш. И тук ми дойде на ума да ги разменя. Отвътре са печки, пък от страни са крафтинг тейбъл. Не знам дали е станало хубаво. Не е зле. Всъщност ще си ги разменя както си бяха. Ой, с крафтинг тейбъл в средата е най-добре. Така че и сега ще ги разменя. Е, така трябва да е. Значи последния епизод го бях качил, когато бях болен. Днес е неделя. 24-ти. Обаче няма да му кача на иска просто. Защото нямам интернет. Не знам каква е причината. Тя стълба не ги гледайте. Просто е. Просто така. Догоре, така. Тук няма ръчки, защото не ми трябват. И това ми е моят чест рум. Тук са дисковете. Доста дискове. Тук са ми храните за момента. И скоро ще стане по-интересно. Тук са сидовете. Материали. Като врати, работи, такива неща. Следващото са инструменти. Използвам сега тази кирка, която беше тук. Следващото, тук сега ми са материалите за по-нататък, което ще правим. Тук ми са рудите. Доста въглища, работи, диаманти вече имам 26 купчета и смарагди 24. Желязото и злато доста ми намаляха. За което малко ме е мършно така. Тук са... да, вече имам очи от края. Размених доста смарагди за тях. Също така съм сложил очите там на портала за края, който е. И без да искам паднах вътре. И веднага дракона ме уби. Имам няколко една честа вече. Тази карта, която е... Не знам за какво ми, но да си имам просто. Тук ми са омагал съм техния. Тази е най-добра. И тази също не е лоша. Това ги извадих с въдица. Това са транспортейшн. Това са релци. Тук са колички работи. Тук им са плант, растения. Фиданки, нямам само на акацията, да. Тук им са тикви, работи, кактуси. Цветята ми са в другото село. Тук са цветовете. Трябват ми повече цветове. И тук са Армърс. Доста брони. Почти ми е завършен диамантен сет. Само шлема трябваше магиоса ми. Това е стаята, която сега правим. Това са, ще продължава доста напред. Това ще са ферми. Тук си бях засял предварително картофи, моркови, да имам просто малко повече.
И стаята е 10 на 10 дълга. Е, там отдолу има вода. Осветлението отгоре. Тая стая съм променял поне 10 пъти, защото ми харесваше как се получава. И сега мисля, че интериорът е най-добър. Паднаха два дробни картофа. Добре. Сега мисля, че интериорът е най-добър. Доста добре се получи. Поне мен ми хареса доста. Те не знам за кой мисля. Точно две блокчета след тази стена се излиза от планината. Това малко манерваше, но какво се прави? Общо взето сега чакам да обеда и ще посея тук само моркови или само картофи. От другата страна ще е само моркови или само картофи. След това ще посея пшеница и недърларта по намерия. Следващите ще са дини и тикви. Следващите както си как се казваше, и тръстика. И накрая ще е за коко бинс. И общо взето това ще е. Не знам, трябва да направя кухня, защото трябва ми просто. Доста риби имам. Всичките ми риби отидаха за селените, разбира се. Доста са горде с това, което съм направил. Абонатите доста взеха да се повишават. За 3 дена 51 абоната станаха. За което много ви благодаря. Не знам кога ще има нов епизод. Обаче доста забавно става. Всичко мен ми харесва просто да качвам клипове. Това е за забавление. Много съм благодарен на всички вас, с които помогнахте. Не всички са от България, но пак и те доста помагат, което много ме радва. Почти на всеки клип има поне вече по 50 гледания. Много добре се развива и поредицата Minecraft Animations, която доста хубава. На един от клиповете дори има към 2000 вече гледания. И това е много добре, защото това означава, че се развиваме. За този епизод няма да казвам повече. Благодаря, че... Не, още не, няма да го свършвам, но... Благодаря ви за всичко, което правите. Това го правим заради вас. Не да лагваш. Не лагвай. Защо лагваш? Както е. Както казвам, това всичко го правим заради вас, защото един вид да ви дадем нови идеи. Освен това, вие да се забавлявате. Може някой път така да се ядосваме, да рейджваме, ама всеки човек би го направил. Замъка ми е почти готов. Преди една седмица бях събрал доста дърво и леко му оправих покрива. Замъка се получава доста хубаво. После мисля отдолу да направя нещо като мазен. Не точно като мазен, но искам отдолу да има
нещо, което да е изцяло дървено. Голяма стая, голяма зала. Там златото има такива неща. Да е нещо като замък на джучетата. И с този замък по някакъв начин да се свържа хобит къщата. Хобит къщата свържа с нормалната къща. И общо взето ще се получи нещо много яко. В другия епизод може би ще отида да ви покажа края. Няма се би още с дракона. Много яко става всичко. Още един път ще ви благодаря за всичко, което правите за нас. И ще свършвам епизода. Сега ще пробвам да скоча. Сам да не умра. Yes! Значи оцеляхме. Сега се босна в санда. Това е напълно нормално. Тук е някакво водопадче странно станало. Тя знам. Ма яко как се дженерейтнало. И тук влизаме в някаква тайна дупка. И точно... Ей тук ми е. Ей тук ми е точно някъде. О, това. Фермата. И, значи да влезем в къщата. Да се отида в на обекта. И ето тук ще свършим епизода. Значи благодаря, че ме гледахте. Не забравяйте да се абонирате, да дадете положителен вот на клипа и да оставите няколко коментара. Може и на английски да го кажа. Subscribe for more, give like and comments. Thanks for watching and ciao!